Четвъртото издание на Международната конференция Зърнена академия събра на едно място експерти от цяла Европа и САЩ. На форума те обсъдиха пазарите на пшеница, ечемика, рапица, соя, слънчоглед, растителни масла и шротове. Техните изследвания и професионален опит бяха предпоставка за интересни дискусии и обмяна на добри практики, свързани с бранша. Представиха и анализираха данните от проучванията си. Акцент в дискусиите бяха предизвикателствата, породени от климатичните промени, както и световната политическа обстановка като фактор за пазарни промени в сектора. Световно известният пазарен анализатор Емили Френч откри със своя презентация конференцията. Анализът, който Емили Френч представи, беше свързан с световната пазарна конюнктура за зърнени и маслодайни култури. Както в нейния, така и в другите доклади беше засегната темата за изменението на климата, необходимостта от дългосрочен поглед във връзка с растящото население на планетата и влиянието на международните икономически и политически отношения върху пазарните колебания в зърнения сектор. Няма съмнение, че световните пазари се променят към централизация в Азия. Забелязва се този подход и забавянето на икономиката на Китай оказва своето влияние. Това ще засяга все повече износа и потреблението. И това не се отнася само за Китай, а за Източна Азия изобщо. Индия, части от Пакистан и така нататък. В процеса на глобализация регионалните икономики имат все по-голямо значение за световните пазари и икономическите отношения. Когато говорим за световна икономика, мисля, че сме доста концентрирани върху това, което може или не да се случи в Китай или съответно в Европа, с Брекзит и дори в САЩ. Сред лекторите на Зърнена академия 2019 беше Рейножи Сен, водещ борсов анализатор от Обединеното кралство. Докладът му беше на тема растителни масла и биодизел, тенденции и взаимовръзки. Като експерт в анализирането на динамиката на пазарите на маслодайни култури, Рейно обобщи някои прогнози за близкото бъдеще, свързани с пазара на масла. Тъй като живеем във все по-глобализиран свят, през следващото десетилетие ще нараства политическото влияние в селското стопанство. Разбира се, климатът продължава да е основен фактор, когато сеем и жънем. Но политическата обстановка е много важна за търговската динамика и беше ключова през последните години, особено откакто Тръмп дойде на власт. Като цяло той обобщи, че нараства производството на палмово масло, но не и с темповете от предишните години. Маслото от рапица намалява за сметка на слънчогледовото олио, което държи стабилни позиции. За политическия фактор в бизнеса анализаторът обобщи. Дали си малък или голям земеделски производител, дали си в Обединеното кралство или в Китай или в България, необходимо е да следиш какво се случва в политиката. Да следиш и Англия, и САЩ, и Китай. Международният форум затвърди традицията да бъде интересно и полезно за бизнеса мероприятие. Присъстваха производители и преработватели на зърнени и маслодайни култури, анализатори, представители на административни и контролни органи. Всички те са единодушни, че подобни форуми са възможност за трансфер на добри практики и информация. Много е полезно за нас. Научаваме как стоят нещата с борсите, търговията. Най-болното ни място, по принцип, даже и тази година. Защото тази година имаме ниски цени и доста стока залежаваш по складовете. Сега всички производители, като мен, които са тук, в момента научават как стоят нещата в Черноморския регион и се планират евентуално следващата година и производството на пролетница. Други гости на събитието също изразиха благодарност за възможността да бъдат част от форума. Освен че създадоха полезни контакти, присъстващите се информираха за пазарната конюнктура при водещите производители на зърнени и маслодайни култури.